What's up, guys? Вчера бяхме в магазина и си избирахме диня. Тая година научих няколко много важни неща и много важни фактори, по които да се водя, така че да си избера най-вкусната и сладка диня и сега ще ги споделя с вас. Значи, аз със сигурност вече мога да ви кажа, че е сладка, защото е разрязана и пробвана. Обаче, това, което трябва да гледате при дините, първото нещо е field spot отдолу. Така наречения field spot е там, където е стояла динята на земята и се образува това жълтото. Второто важно нещо е... Къде са? Е това тук черното. Черните резки, дето се виждат. Това означава, че динята е озряла. А още един фактор, по който мога да гледате, че дали динята е озряла или не, е дупето тук, точката. Колкото по-малка, толкова по-озряла. Много хора чукат дините с идеята колко по-куха, толкова по-сладка. Не е баш така. Колкото по-тежка за размера си се усеща динята, принципно толкова по-озряла е. Yes!